Mach ne. Забрави ли наистина всичко, което си преживял, както ти каза? Не, не съм го забравила, но просто много бързо свикнах с нормалния ни живот. Аз очаквах, че ще е много по-тежко и много по... Тоест не тежко, много по-трудно ще ги забравя тези неща. И нали ще оценявам това, че мога да отида до магазина, когато искам, или че мога да си говоря с който искам, или че мога да си влизам в интернет. Но всъщност много, човекът толкова е свикнал с тези неща, че те са му свойствени и дори да не си ги държ, да не си правил тези неща един месец, няма как това да ти да го забравиш. Първите няколко дни ми беше много, много странно, повярвайте. Най-яката фигня на волята, благодаря. Това не съм аз, това е сестра ми на снимките. Привет, ти къде, в каком городе? Аз сейчас нахожусь в България, в Софии, в своем городе, так как мне не дают визу. С кой стана близка? С кой остана близка? С повечето, така да кажем, не мога да ви кажа точно с кого. Вие двамата сте много симпатични. Кой? Кои сме ние двамата? А теб кой те елиминира? Мен ми номинираха Влади, Елена и Джери. На първото, да. Фаворитите ми, благодаря. Здравствуйте, здравствуйте. Да, скорпион съм. Кстати, все русские, которые смотрят, вы спрашиваете, я буду отвечать. Просто когда мне задают вопросы на болгарском, я должна ответить на болгарском, потому что они не понимают русском. Харесваш ли Тодор като характер? По принцип, то, что я забавен, не ми допада като характер. Да, нямам нищо против него. Кога приключи Game World, не мога да ви кажа, тъй като вообще разкажи, пожалуйста. В смысле, а кто? Если ты не знаешь, кто я, зачем ты заходишь на мою страницу и смотришь мои прямые эфиры? Какво мислиш за Димита? С Митко сме близки. Определено ме разбирам в повечето ситуации. Това мога да кажа за Митко. А за сега вие сте любимото ми племе, благодаря ви. Какво мислиш за Влади? С нищо не ме е засегнало за сега, така че само положителни неща. Какво става с теб и Димитър? Какво става с мен и Димитър? Оформя се авантюра. Любим човек от предаването. Любимият човек съм си аз. Кога мога да... Кой може да ме полюбим от самата себе си? В смисъл такъв не като... Аз извън предаването съм си любим човек. Всеки обича себе си. Любим човек. За сега близка ми е Сюзан. Да. В Русия ли сега? Не, в България съм. В София. Какво ти е мнението за Елена? Какво може да ми е мнението за Елена? Аз много бързо продължавам напред и не мисля за миналото, така че мнението ми е от негатив... Господи, какви глупости говоря? Неутрално. Неутрално ми е мнението за нея, нито лошо мисля за нея, нито добро. Просто тя много рано напусна предаването, така да се каже. Из Махачкалы. Привет, Махачкала. Днес дали съм вървяла по братия Бъкстон? Не. Бъкстон, дали съм била? Не. Май. Разкажи кто ти, пожалуйста. Господи, бля. В кой епизод спаш предаването? Сега взех и ти отговорих направо в кой епизод и кога. Къде е Пламен? Няма го. Според теб, кой от мъжете е достоен за финала? От нашият отбор, според мен, Вайс и Любо са достойни за финал.
Сега ви гледам като гледахте лаптопа. Дали сме се ядосва няколко четварите толкова, че да си крещим? Да, ядосах се. Както видяхте, той повиши тон. Аз не обичам някой да ми крещи. Искам те на финал. Изобщо не очаквах Илана и Катя да са сестри. Защо? Толкова ли е невъзможно ви изглежда? Какво е мнението за Милен? Милен също ми допада. Супер добряк. Комуникация ти помогна най-добре да научиш руски. Практика. Комуникация естествено, но когато си в средата и ти се налага и имаш желание, естествено, че стават лесно нещата. Вечери ще имате ли в Кавги? Гледай и ще разбереш. Да, отидох в Русия без да знам руски. Оправях се с малките ми познания. Няколко думи и изречения, които разбирах. Не знам как се оправих. Трудно беше, много трудно беше. Не мога кажа, че било лесно. Смяташ ли се завърнеш в България за постоянно? Зависи. От това... всъщност няма да кажа от какво зависи. О, дават рекламата пак, където се караме. Разделя и бъде нещо, като даже не помня какво съм говорила. Ще любака ще ми се скара, ама няма да може да си го довърши. Колко хиалурон имаш? Няма как да го пресметна, защото не съм си правила устата веднъж. Все пак той се разгражда, добавя се разгражда, аз няма как да го сметна колко е. Любо ще се пробва. Утре. Не знам точно колко време ще се дебакаря, но се очертава да е дълго. Няма си представя какво ще да облича за първи учебен ден и защо ми пука за този първи учебен ден. И дори когато съм била 12-ти клас. Сколько си билет? Мне 18. Когда в Махачкалу? Реально я очень хочу прийти в Махачкалу. Я хочу увидеться с Ханум. Но мне пока не дает визу. Учу болгарский с Игри на волята. Да, реально? Блин, это так круто. Спасибо большое. Мне очень приятно, реально. Станаха ли много БГ феновете? Днес мисля, че те видях. Къде? Милен е много висок. Да, привет, моя сладка. Я тебя обожаю. И аз ви обичам. Кой ме е бе? Какви глупости говори този човек? Колко езика говориш? 3. Български, английски и руски. Всъщност учила съм и арабски, но не мога да го говоря вече. Може да пиша, да чета и да говоря, но вече съм го забравила. Очакваш ли да си капитан? Не, не очаквах. Какво мислиш за певицата Мария? Има някои песни нейни, които ми харесват, а така иначе нищо не мога да кажа за нея, тъй като аз не я познавам лично. И не мога да се изкажа нито негативно, нито позитивно, но има определено някои песни, които ми допадат. Обичам те, ти си ми любимка. Благодаря ви, благодаря ви. Къде си правиш веждите, бейби? Яни? Не мисля, че това ще ти е от полза, къде си правя виждите.
Вкъщи ще си учила, докато си била в България в 32. Трудно ли е да говориш на руски? На мен не ми е трудно. Нормално, свикнала съм. Даже аз не мога да чета книги на български език. Мисля, не мога да ги разбирам. Аз разбирам български език, но по-лесно възприемам написаното, когато е на руски, в книга именно. Като по националност, я по националност и българка. Сейчас ты где, в Болгарии? Да. Да, я сейчас в Болгарии. Ириночка Селюгина хочет со мной в эфире. Кой спорт я заслужила най-много да спечели? О, нямам си представа кой заслужава най-много да спечели. Това ще си го покажат игрите и времето. Преслава или Галена? Галена? Къде я снимам? Зачем такие губы и какие губы? И зачем? Ну, потому что. Приветики всем. Прекрасно выглядишь, спасибо. Какво става между теб и Димитър? Гледайте. Ще разберете. Харесваш ли президентът на Русия? Да. Путин, да. О, Боже. Поне се знае, че ти не си победител в Игри на волята. Откъде знаете, че аз съм победител в Игри на волята? На 22 години съм. Иванчка, привет, общаваш се с Аленкой? Общавам се, но переписвам се, потому что мы не можем увидеться так, как я в Болгарии. И я не могу полететь в России пока что. Ты не хочешь на Дом 2? Я не хочу. Может быть, когда-то в будущем я вернусь на Дом 2. Но это будет... Не сейчас, не скоро, точно. Мне просто нечего там делать, реально. Я устала от этих всех скандалов, от этих драк, там ничего не меняется. До година завършвам журналистика, да. Как се променят имената на руски? Ами, те не се променят особено. Зависи от падежа, нали, могат да се променят тогава. Иначе, като цяло, не се променят, кой знае, не се променят коренно. Не мога да ви кажа в кои месец се снима, но и в Игри на волята. Абсолютно на тези въпроси не мога да ви отговоря. Това, което знаете, нищо повече от това не мога да ви дам като информация. Красавицата, без тебя там въобще скучно на доме. Думаю, не е скучно без меня, там много кого есть. Предаването си харесваш повече, българското или руското? В кое предаване? Ами, двете предавания са много различни. Едното е повече като Big Brother, а тук е... А Игри на волята е много по-различен формат. Но като цяло... За мен повече тръпка имаше в Игри на волята, отколкото в другото предаване, тъй като там са само скандали, бое, да се биеме и така нататък. Но и в двете предавания си харесвам представянето. Мисля, от това съм си аз, така че няма как да не се харесвам. Си сме на филтър, че не ми харесва, правим лицето отвратително. Любими марки за дрехи. Говори по-русски. Спросите меня что-нибудь на русском, и я отвечу. Вигри на ворот, имахте ли телефони? Не, нямахме пълна изолация. Любими марки за дрехи. Не мога да кажа, че рубувам на някаква марка дрехи. Зависи. Има периоди, в които някакви марки не ми харесват, после ми харесват. Не мога да се определя точно. По-русски говори. Говорю, вот, говорю. Ну, вы спрашиваете, чтобы я могла отвечать. Не говорите мне говори по-русски.
потому что мне задают вопросы на болгарском, я не могу отвечать им на русском, понимаете? Если у вас есть какие-то вопросы на русском, вы мне прям их задавайте, а не говорите «говори на русском». Что говорить на русском? Когда я получу сигарету в Болгарии, Рустия, зависи. Болгария си ми харесва, защото си е моята си страна. Русия е страна на възможностите, така че и там, и тук ми харесва. Бойфренд ест у тебя? У меня ест все, что мне надо. Ну, короче, ест. Но это секрет. Бързо ли научи русския? Меня спрашивают, быстро ли я выучила русский. Ами за 3 години го научих. 3 години. Добре де, да го говоря перфектно. Го научих за 2 години. 2 години и половина го научих да го говоря перфектно. Я ви обичам. Меня просто спрашивают вопросы, связанные с игрой воли. Вот этой передачи, в которой я участвовала. Там типа, ну как вы задавайте про дома 2 вопроса. Они вот то же самое мне задают про этой передачи. Имаш ли приятел? Давай тайна. Ого, сестра ми се включи. От София сам. Ми так иска да ме вкара в леглото. С кое легло? Аз вече съм лежала до него. Ако имаш възможност да станеш водеща на някое предаване в България, би ли се възползвала? Естествено, че бих се възползвала. Всъщност това е и нещо, което, с което аз искам да се занимавам. Разбира се. Как Габоза сходил сама по себе. Он уже сошел с ума, думаю. Я вообще не знаю, что с этим человеком происходит сейчас. Познаете ли си с Виктория Капитонова? Нямам си представа, коя е тя. Къде идиш най-често? Най-често съм в центъра и ходя с мои приятели. Много обичам да ходя пеша, така че най-често обикалям Витушка. Както всички, не знам коя е по-централна улица. НДК Витушка. Обичам просто да се разхождам. Познаваш ли Марешка от първия сезон Игри на волята? Не я познавам. Мнението ми е неутрално, защото не съм гледала Игри на волята първия сезон. Той тебе нравится 6 на доми 2. А у меня вообще нет понятия, кто на доми 2 сейчас. Скоро колко години си прокарал в Русия и България? Имаш руски акцент. В Русия съм вече 5-та година. Знам, че имам акцент. Не знам защо го имам. Гледам. Какво гледаш? Ти мой кумир. Ой, спасибо большое. Къде си учила в София преди 32-ро училище? Ответ, почему не можешь приехать в Россию? Потому что мне не дают визу из-за коронавируса. Тоже у меня учеба онлайн сейчас. Вот, мне незачем прилететь даже. Спомен, треба да участваш в Big Brother, ако правят сезон. Да, всички ми го казват. Не знам, ще видим. А защо брадъра? Защо точно брадъра? Прекрасна си, благодаря. Определено Сузи ще ми остане според мен до тук. Най-близкият човек. Имаше пластични операции по себе си? Не, нямам. Не се боядисвам. Правила съм си кичури тези по-светлите, но те вече израснаха. Не знам дали ще си направя пак. Делаеш лазер или шугаринг? Делаю лазер, потому что шугаринг – это очень больно. Я советую делать лазер. Разве в който участвах в Русия, къде можем да го гледаме? По принцип, когато напишете Дом 2, трябва да се върнат много предавания назад, много епизоди, за да гледате точно там, където съм била аз. Трябва да имате регистрация, също така в някакъв сайт, техен. И не знам дали може... Може да се гледа, но... Занимавка. Не знам за какво вие да го гледате, помежду другото. Няма да разберете абсолютно нищо. Как реши да пробваш си Игри на волята? Случайно, както винаги.
Много си красива, истинска, респект. Благодаря. Пушиш ли? Мисля, че видяхте дали пуша. Колко се наслаждавах на цигарата, едва ли не пуша. Каква кола караш? В момента не карам кола, защото аз карам много зле. Не мога да паркирам. Случвало ми се да спирам хората, докато паркирам и да ги карам да ми паркират колата. Защото не мога да паркирам. И съм много разсеяна и предпочитам да не карам кола, а да се водя с такси. Би ли вляза в Big Brother? Ами, да, бих влязла. Бих влязла, да, ще бъде интересно. Ти кръстна Богдан? Да, я кръстна Богдан. Здравствуйте, здравствуйте всем. Помниш ли някой учител от 32-ро? Класната си помня Вера Петрова по математика. Какво направи? Господи, не ми обръщате внимание. Иван, който не е симпатичен от овците, Милен и Тошко са ми най-симпатични. Коя е най-хубавата храна в резиденцията? Ами като цяло ние ядяхме много вредно. Много вредна храна ядяхме, така че в принцип аз обичам сьомга. Вие сте най-интересното племе. Благодаря. Аз мисля, че сме най-спокойното. Какво се смее, Марая? Не чупи. Някой от вас подружи се, че Лана и Катя са сестри. Не. Никой. Нямахме ти представа. Как жизнен на дом едва въобще разкажи? Не, аж давно ушла оттуда. Вроде нормально. Живут как-то. Как реагира, когато разбра, че Катя и Лана са сестри? Ще видите в предаването как съм реагирала. За сега никой от нас не знае. Много си отиваш си, Вайло. Не. Не, моля ви се, глупости, не дайте да говорите. А колко години ви е разликата с сестра ти? Година и половина. Какъв е ежедневният ти грим? Днес съм без грим, но по принцип... Боже, всички ме питат за това. Трябва да направя някакво видео. Фондю ден, малко сенки. Така. Те не са гаджета. Няма как да разбера, че се занимава с гаджета, като те не са. Москва ли си правиш устните? Да, в Москва си правя. Ако кажеш кое е останал на финал, какво ще стане? Ми, ако искате някой да ми плати 50 000 глоба, може би и повече. Ако ги имате излишни, мога да ви кажа. С кой ти гри на вората са, не се спазваш и някакви режими за фигурата? Да, бе. Ни. Днеска ядох сигурно 200 пъти вече. Когато си без грим си на сладка, не, това не е вярно. Не е вярно, с грим съм много по-добре. Имаш ли YouTube канал? Не мислих да си правя, но ако си правя, не знам точно за какво да го правя. Всъщност имам една идея, няма да я споделям сега. Но също и вие може да ми нахвърляте някакви идеи в каква сфера по-скоро ме виждате. Какъв... на какъв... Оф. На къде да е насочен моя YouTube канал, в смисъл какъв контент да има. Ще запазиш ли лайфа после? Може би ще го запазя, не знам, не съм решила. Да, наистина не дават храна на рибарите. Какво мислиш за Митко от племето ти? Вече казах. TikTok. Си любимка от жените, ще заминеш пак в Русия. Да, разбира се, ще замина пак, но не за дълго. Добре съм, благодаря. Мен и Вал много ме... Възбуждате и Вайло. Ми пиши, но защо ми го казваш на мен? Я бы не смогла прожить под камерами. Почему?
Мне вообще комфортно. Какво учиш журналистика? Не са ти нужни филтри, они нужни сами. Утре ще има скандал в племето, ще видите в какви отношения останахме. Аз не мога да ви разказвам неща, които не са излязли все още, защото ще има глоба. Сузи, обичаме. Едва направиш ли го за пари? Какво да ли правя? Мога да се разходи навънка. Какво да ли правя? Ако иска някой да ми плати пари да отида до магазина, също мога. Ето, махнах си филтъра. Правиш ли го за пари? Боже господи. Привет, възвръщай се в дом 2. Привет, я не очень этого хочу. Поэтому нет. Често ли си справиш косата? Да, постоянно. Забавно си, караш хората се усмихва. Благодаря, по-скоро съм нелепа. Слушаш ли Зиверт? Да. Благодаря ви. Нямам силикон в устните, имам и филър. Какво мислиш на Николета Лозанова? Нищо. Не я мисля като цяло. Спали в Димитър. В едно легло спах? Да, си спах. Просто си спах много добре. Във фермата не бих участвала. Ох, заболявам устата да отговарям. Мърси ме. Общо взето аз подкрепям теб, искам ти да спечелиш. Добре. Благодаря. Къде следваш в Русия? Ами не знам защо имам акцент, честно казвам, аз не го чувствам, но когато говоря и е на запис, примерно, и сега като гледам шоуто, се го усещам. Иначе като говоря, не го чувствам. Нямам си представа защо имам акцент. За торти аз не харесвам. Опа! Сложила съм си го на коляното, затова не се чува. Още 15 минути има рожден ден, честит рожден ден. Това не съм аз. Какъв приятел, това е сестра ми. О боже господи. Марая, заради теб ще кажа, че си имам някой. Това е сестра ми.